нямаш цигара. И за какво ти да минава времето? Да стареем и после умирам. Виждаш ли, това е лошо. По-добре да не минава времето. Не може да не минава. Не е смисъл да го използвам за нещо по-хубаво. Да, книга да четам. Да, ето, книга да четам. да. Да играем на шах. На шах, да се сърди човече, да рисува. Чудесно, да. Да му го дам на него. Айде. Кой е за Иди отзад, ти с цигарата отзад. Не, може ти си вземе. Айде да ние с вас какви танци ще правим. Вие не може много хубаво да закараме. Или вие... Айде. Ела до мен, ела до мен, слънце. Айде. Айде. Браво, Мигленче, браво. Айде, кой остана още? Кошката, пей кошка. Айде всички да пеят. Попе малко, пей тогава. Бъде, Пееш, Лени, си го пееш.